Здравейте, скъпи приятели! Както може би вече разбрахте, тази година няма да провеждаме фестивала на фолклорната носия в Жеравна. Не, че сме се оплашили. Тези хора, които ни познават, знаят много добре, че и аз, и моята сестра Елена Андерсон много често поемаме рискове. Това сме го доказали и със създаването на ансамбъл Българе, и със създаването на фестивала, и сега със създаването на телевизия Българе. Но когато става въпрос да се рискуват живота и здравето на други хора, когато е възможно да има разделение на общественото мнение по даден въпрос, ние не бихме искали да поемаме подобен риск. Затова взехме решение тази година фестивала да не се провежда. Още повече, че сега нашите основни приоритети са съхраняването на ансамбъл Българе, защото в тая тежка ситуация, в която се намираме в момента, не може и още пълноценно да изнасяме концерти, съществуването на ансамбъла е силно застрашено. А ако няма ансамбъл Българе, няма и фестивал в Жеравна, няма да има и телевизия Българе и така нататък, и така нататък. Така че продължаваме да се борим, молете се за нас и дай Боже скоро отново да бъдем заедно. Пазете се, пазете здравето си, пазете духът си и Бог да пази България.